Кметът на Хасковското село Брягово управлява от 47 години. Първият му работен ден е през далечната 1976 година. Сега се готви да управлява отново и не е съгласен с идеята за по-малки кметски мандати. Има един кмет, се изгражда с времето, с годините. А пък след като не го била, народът ще си каже думата и няма да го избере, примерно. Златко Живков е кмет на Монтана от 1999 година. Според него, ако бъдат ограничени мандатите на кметовете, не могат да се направят нужните промени в града. Хората определят мандатите, въпреки исканията на кметове или на който и да е друг. Защо казвам, че това е кризисен пиар? Ами защото продължаваме промяната, нямат кметове. Преди дни предложението за по-кратки мандати на кметовете срещна отпор и от Борисов и Пеевски. Аз съм против, защото се избират от народа. То не приемаме тази идея, не виждаме защо трябва да има ограничени успешни кметове да бъдат само два пъти. Кметът на село Брягово Делчо Митев отправя и контрапредложение към законотворците. Казват, да, за като народен представител, аз ще бъда само два мандата, повече няма да стъпвам това народно събрание. Та да си зададе въпроса. Там има също, които години с години са. Например, не са се впрегнали като да отидат на едно село, да видят бабата да отърси в 12 часа посред нощ, че е болна, че трябва да звъниш, че трябва да потърси спешна помощ. Или пък има нужда от нещо, че кучето нещо на еди, кой си е влезнал в двора и е убил кокошките. Адвокат Гънчо Гънчев е председател на неправителствено сдружение Мандат, чиято основна цел е да се ограничат мандатите на кметове и на висши служители в държавната администрация. Местните кметове, общински кметове на практика се превърнаха в местните феодали. Те събраха икономическата и политическата власт в едно. Те влезнаха в изключително силни зависимости, икономически, политически, финансови, корупционни най-вече. Те, чрез лостовете на местното самоуправление, чрез полиция, чрез прокуратура и съд, в крайна сметка, целият социален живот на хората по места, те го контролират. Местните избори вече чукат на вратата и ще се проведат на 29 октомври. На този фон 6-та конституционна поправка вече е на път и ще бъде приета до нова година. Но без предложението за ограничаване на кметските мандати, поне за сега.